Здравейте хора, аз съм Кокич, както Виктор Донев, вие знаете. И днеска ще играем GTA 5. То принцип ние си играем GTA 5. Днеска извинете, че разместих. И така, днес ще правим клип GTA. Така, както виждате, си накупих всички оръжия. Вече нали не съм без оръжия, така да кажете. Вижте. Тук имам 900, тук имам 900, тук имам 760. Нека да започнем. Така, ще правим някакви убийства. Правим някакви неща. Така, кой човек да спреме? Кой човек да бомбарди? Чакате само на стики помпс. Ще взема това. Не. Така. Това ще е така. Ладно. Така. Това е. Мисля, че се вижда добре и се чувам добре, защото така малко, нали знаете вие, че трябва малко така като да говоря малко по-силничко. Чакайте, защо извади помпата? Нямаше смисъл просто. Днеска изчезвай. Ти изчезвай, извинете. Днеска само ще спомена в този клип, че нали ще направим не пак опенинг, а един матч с лигата. Ще направим лига матч. И моят отбор срещу вас, които сте се абонирали за мен. Не, че те са много. Малко се пребих тук. И така ще правим някакви неща, смисъл ще правим рандом неща, ще подсъкаме малко. Сега този клип го правя само за информация. Информирам ви. И така, ще се видим в другия клип. Чао, чао!